Здравейте хора, аз съм Иван. И ще имаме Clash of Clans. Имам развитие от причи. Сега имам много паричи. Oh my god, motherfuck. Вижте, имаме втори левел. Трябва да стане 6 лева, става 30 лева и вече имаме маги. Лаки. Ой, ще ли бабе? Чуди. Яй! След един втори левел. Яй! Айде, послаш ми него. Трапа си са, ти как се работи, не може. Опа! Елит България. Като го бях в това клан. Вижте моят приятел Мердар. Къде е? Мисля, че е там де. Може пак да се е махна. Да, той се е махнал. И бах, постоянно тия кланове, не. Добре, май Мердар не може да го види. Само идето сега. Аз не съм много слаба. Аз съм 1600 копи и вижте къде съм. О, втори легион с две такива. Чекай някой раз. И бахти. Бахти. Тоест е добре, бахти и яхти лео къща. То с сте свалил купите. Бахти удя. Бахти удя. Да си глупна бошка. Това също мога, ала... И ще си лял къщи. Това беше само малко разходка с моята кола. Друг път ще снимам и хора също кажите каква игра си стигнахте. Само писа някаква така смисъл 500-600 мегабайта. И това беше. Чао!